Малко, малко, бая има. Не малко. Скоро много ни е байна, че бъде ли Марти? Да. Абе, до Търново има 48 км. И до автобуса има още час и половина. Може да ходиш сега. Обаче не е български. Да, и аз мога да имам цифри. Защото пише В, Н, 4 цифри и други две букви. Да. Обаче не е българска регистрация. А, е, как ти знаеш? Ами не, то се вижда. То отстрани в едно правоъгълниче. Отстрани на номера, в началото на номера. Да. Там пише ПГ, там, каквото там. Да. От която и да права. Ти не го знаеш. Да, да. Но... Моят номер е с флагчето на България, да. Защото от старите, а пък новите са с Европейския съюз, вътре пише БГ. Да. Ако пишеш нещо друго, ама какво пишеш? Ама не беше български БГ.